Здравейте, аз съм Станислава Калинова Демерджиева и сега сте в моя видеоклип. А сега искам да ви представя моите любими работи. Като например, ето това. Това е не точно мое любимо, но всяка Коледа малко като го сложа по телхата и по принцип аз си го взимам на моя шкаф да стои и ми харесва. И това ми е любимо. Той преди вървеше, ама вече не, защото се развали. Всички играчи се развалят, които работят. А сега другото ми е ето тази касичка, която е жаба, но не такава касичка, която вие си мислите, ето такава. Ето. Ето го 1 лев. И сега го пускам вътре. Чуйте сега. Ох, падна. Ето, взимам го. Ето. Тази жаба не е обикновена. Това е също касичка, но е такава за забавление. И другото ми е... Да го видим. Другото ми е също касичка. Ето е. Но тя не работи. Ето, има пари вътре, но тя не работи, защото нещо се развали, когато се взимах, но ми хареса и аз реших да си я взема. Ето, тук са парите. И много ми харесва и тя ми стои на шкафчето. Тук е мейкъп, че по някакъв път си я взимам и си я гушкам в леглото. Другата ми играчка е ето тази. Тя е подарък от баба ми, но по-скоро от баба Леля ми, защото тя не ми е много близка баба, но ми хареса този подарък и си го пазя. И той ми стои на шкафа, аз повече работи са ми на шкафа. И другото ми е ето тази възглавничка. Тя ми е от бебе и толкова си я гушкам, защото толкова ми харесва. Тя ми е от бебе и никога не искам да я забравям. Другото ми е кравичка. Ето, вижте, тя работи. Работише, когато натиснеш и тук, тя върви и пей. Другата причина е, вижте. Даже и така спира, но ето е. Дори и така спира. И другата ми възглавничка е тази също. Като пътувахме за ваксината ми, аз реших да си взема ето тази възглавничка. И това също ми е любимо. Ето това. Това е подарък на мама. Ето това също е подарък на мама. Ето този голям мечок. Този мечок е подарък на мама и на мен ми харесва много, защото можеш да го гушкаш, можеш да го използваш за възглавничка. И аз си го гушкам, стои на моето легло. По-скоро на леглото на сестра ми, Майя. А това е... Него също го харесвам, защото това пък стои на моето легло. И това беше клип от мен. Дайте един палец нагоре. И ето там долу се запишете дали го харесвате или не. И сега от мен приятен ден. До скоро! Другият клип ще ми е с предизвикателства. Епизод 1. Добре, а сега до скоро! Хайде, чао! И до нови срещи! Весела Коледа!